Заплашват с убийство отец Иван от Нови Хан. От няколко седмици отец е подложен на непрекъснат тормоз под телефона. Какво иска от него анонимния глас? Наживо от къщата му в монтанското село Якимово сега ще ни каже Биляна Борисова. Добър ден, Биляна! Добър ден, Невена. Това, което казват на отец Иван по телефона, е, че трябва да изгони всички жени и деца, тези, които са настанени тук в монтанското село Якимово и тези, които живеят в Нови Хан. Аз се намирам в къщата на отеца в Якимово. Освен тази къща, той тук е купил още 70. В тях е настанил над 200 мъже, жени и деца, а в Нови Хан живеят още 100 души. Имаш лак? Всяка сутрин 2-годишната Теди идва в домът на отец Иван за благословие и целувка преди да отиде на детска градина. Тя е една от близо 80-те деца, за които отеца се грижи. Отскоро обаче анонимен глас го тормози по телефона. Ало, попе, ти си мъртъв вече, знай. Пущи жените и децата да си ходят, иначе ти си мъртъв. Отецът няма представа защо е заплашван, но вече се съмнява в няколко души. Не изключва и да е някой от хората, за които се грижи. Един е тук от Яхимо, който с него се разправя непрекъснато вече от 3-4 години. Съмнявам се един от Ямбол. Жена му е тук, вече 6-ти път идва. Хората, които са покрай отеца, се притесняват за живота му. Всеки нормален, трезво мислиш би се притеснил за този човек. Малко ли смисъл помага на хората? Подиграва ли се, майтапи ли с него? Опитва се някой да го сплаши явно. Доколкото знам, 6-7 години се познавам с него, не е върнал никой. Страх ли ви? Не, не се плаша от нищо, кога да се плаша? То когато Господ е рекал да стане нещо, ще стане и да не го знаеш и да не те предупреждават, но Бог решил е да живееш. Никога няма да може да се случи нищо. Отец Иван смята да сигнализира на полицията, за да проследят кой го тормози. Междувременно от сутринта няколко души се обадиха на отеца, за да му помогнат с хранителни продукти. Той обаче моли в прага на зимата да му се помогне с дърва и въглища. Благодаря ти, Биляна Борисова, за отправените към отец Иван анонимни заплахи за убийство.